Добро утро, българи! На 13 юни вие сте с сутрешния блок на телевизия Алфа, а аз съм Кристиян Димитров. В минутите на днешното предаване ще обърнем внимание, както често правим, на важните въпроси и теми, които убягват от обективите на другите медии. Наш първи събеседник в днешния ден е именно и професор Нако Стефанов. Добро утро, професоре, здравейте! Добро утро на вас и добро утро на вашите зрители! Имаме да поговорим по доста въпроси. Видяхме във вчерашния ден и гласуването в Висшия съдебен съвет. Ние по телевизия Алфа го показахме цялото заседание. Какъв е вашия коментар на тези събития? Ами вижте, значи, за съжаление се оказа, че системата в този си вид, в който ние виждаме и живеем с нея, губи последните остатъци от морален кредит, който има. Даже това, което сега наблюдавахме вчера на Висшия съдебен съвет, същия този Висш съдебен съвет, който преди време гласуваше твърдо, стоеше зад главният прокурор, същия този съвет сега вече е против него. Във връзка с тези, бих казал, политически разкрития, които наблюдаваме, което показва доколко имаме едно срастване на, нека така да кажем, на тези кръгове, които стоят зад обществото, обаче дърпат конците на обществото и какво срастване тези кръго имат с политическата ситуация у нас, с политическият така наречен елит в кавички, със съдебната система. Ето това е, което наблюдаваме. Тоест, и затова казвам, че тази система, за съжаление, губи последните остатъци от морален кредит, който това, имаш. Това ли се случи в вчерашния ден? Ние видяхме... това смисъл, че се случи. Тъй като ние видяхме различно трактуване на всичките тези неща. Сега, по една или друга причина, без да симпатизирам на главния прокурор, но явно решиха да се освободят, нали знаете, Мавъра се свърши работа, Мавъра може да си ходи. Те решиха да се освободят от него, но той не се отказа, не се съгласи да бъде така лесно освободен и започна една борба, която може да се оцени в някакъв смисъл позитивно за България, тъй като явно тук това е свързано с разкрития на скелетите от гардероба, както има един израз. И ето тук му се постави край, т.е. той трябва да бъде спрян. И първата крачка той да бъде спрян, това е да бъде освободен от длъжността главен прокурор. Това, което наблюдаваме в момента. Въпреки, знаете, те измениха даже закона, колко човека могат да гласуват, само и само да бъде той спрян от онези толкова необходимо за българският днеска живот, за нашето общество, разкрития, за машинациите зад кулисите, които наблюдаваме. Които сме наблюдали през целите тези 30 години, но сега те стават все по-ясни на нашето общество. Ние от началото на мандата на главния прокурор, настоящия, вече бивш, всъщност видяхме много-много поводи, много по-сериозни неща. Тогава той не беше отстранен. Не, въобще не беше отстранен. Вие знаете, даже сега за реплика. Втори път, сега за една реплика, значи решават да го отстранят. Това говори, за съжаление, това разкрива и целият този Висшия съдебен съвет. Тези хора, които така би трябвало да бъдат на страната на закона, трябва да бъдат на страната на правдата, на справедливостта, но явно и те са също хора, които са част от тази система, за която ние говорим. Тоест, на дълбоката държава, както я наричат. Макар че тук при нас не става дума за дълбока държава, защото няма държава. Ние сме една десуверенизирана страна. За онези кръгове, които дърпат фактически конците в тази десуверенизирана България. На практика, в ход ли е реализацията на записа, на теориите, които се развиваха в онзи запис, изтекал преди няколко седмици? Да, аз мисля, че това, което днес имаме като правителство, е фактически вход. Ние вече имаме, бих го нарекал, някакъв, то даже не може да се каже политически преврат, тъй като те не сменят системата. Те задълбочават, нека така да кажем, онези негативни страни на тая система, която фактически довършва България, защото ние виждаме това довършване, даже ако погледнете по тая социодемографска катастрофа, за която ние говорим вече от толкова години, обаче системата въобще не е интересува тази социодемографска катастрофа. Тя мълчи под всичките тези важни въпроси за България, както мълчи по един толкова важен въпрос, ще ни включат ли във войната или няма да ни включат в тази война, която се води днес на територията на Украина. Тагарев министър на отбраната или на войната ще бъде в този ред? Аз мисля, че той явно, ясно го заяви от момента, в който беше назначен на този пост. Той ясно го заяви, че той е министър на войната. Това е, как да го кажем, господин война, ако можем така да го наречем. Той не се го и крие. Той е толкова откровен в тези си намерения,
да се помага с всичко, което е възможно, че той е готов да оголи България и всякаква отбрана у нас да бъде оголена при условие на това напрежение, което има в света. И може би утре ще дойдат, да речеме, някакви братски, в кавички казано, натовски войски да ни пазят. Най-вероятно от съседната ни, от нашата югозападна съседка, ще дойде тук и по този начин ще свърши вече въобще България, ще престане да съществува като реално така държавно образование и българският народ постепенно да ще изчезва в времената, ако това се случи. Ето този господин може би ще има една много сериозен принос към това, което предполагам, прогнозирам, че е вероятно да се случи. Като следим ситуацията около себе си, виждаме, че напрежението се покачва буквално от всички страни. Да, България, вижте, те не го и крият. Погледнете само, не само с тези записи. Ако си спомните, излезоха тук едни клипове по телевизията за млади хора, поддръжници на това правителство и на тези сили, т.е. на правителството на ППДБ и съответно ГЕРБ, СДС и може би и тук и ДПС трябва да се сложи вече в тази, бих казал, конфигурация. И погледнете какво завиха тези млади хора. България има нужда от Майдан. Забележете. Трябва насилие, трябва кръв. Погледнете какво се иска от нас. Какво искат да направят от нас? Искат Майдан, искат кръв. Чия кръв искат тези млади хора? И аз питам, ето същата тази прокуратура, този Висш съдебен съвет, тези правораздавателни органи, не могат ли да се самосезират? Някой иска в България гражданска война и го заявява откровено пред камерата на телевизиите. Няма ли някой да се самосезира по тия въпроси? Ако аз сега, тук от екрана на вашата телевизия, почна да говоря същото нещо, аз съм сигурен, че още не излязал и мене ще ме заключат и ще кажат ти защо говориш за гражданска война. Виждате, там се говори открито. Мина колко вече? Две седмици, една седмица мина от тога. Някой да е заговорил, даже да е коментирал това нещо. Даже другите средства за масова информация да коментират, че някой иска в България да прави Майдан. Какво означава Майдан? Това като в Украина? Да избият тук 80 човека, да ги запалят някъде? И тези, които ги говорят това нещо, защо никой не се самосезира да отиде да ги профилактира? Та даже и милицията, полицията да отиде да ги профилактира. Данс къде е? Къде са тези органи, на които трябва да бранят държавата? Защо ги няма? Защо мълчат? Защо не самосезират? Ето това е много сериозни въпроси. Професоре, тук даже не става въпрос за просто някакви демонстриращи, а за активисти на управляващата коалиция. Да, да, на управляваща коалиция, която с ясен текст заявяват. Трябва Майдан, трябва насилие. Кой призовава към такова насилие, към физическо насилие? И кой ще го употребява това насилие, след като те са поддръжници на това правителство и това правителство е на власт? И срещу кого ще бъде... И срещу кого ще го употребяват? И аз питам, значи това правителство също се готви да употребява насилие срещу гражданите. Вие очаквате ли това да се случи? Не изключвам. Не изключвам една провокация. Същата провокация, с която ние наблюдавахме в Украина, където помните как дойдоха нацистите на власт. С грузински снайперисти, които стреляха в тълпата. С запаването в Одеса, там на профсъюзния дом. Всичкото това нещо, за съжаление, за най-голямо съжаление, трябва да кажа, защото мога да го кажа откровено като председател на инициативни комитет на Движението за мир и суверенитет, ние сме го заявили хиляди пъти. Първо, ние сме за ненасилие. Ние, и като председател на Българския национален съвет за мир, ние сме за ненасилие, ние сме за толерантност, но ние сме за суверенитет. Именно това в момента в България виждаме как потъва, разбирате. Тоест, фактически се създава една фашизоидна атмосфера. Защото какво е това? Вие да искате такова насилие от страна на властта. Това е фашизъм, извинявам се. Това е фашизоидна атмосфера в България създава. И аз пак интересно, че я създават обаче неолибералите. Да, точно така. Неолибералите и защо я създават? Тук това е въпрос, ние трябва да си помислим за мотивацията. Защото тази неолиберална система напълно загуби всякакъв морален кредит. Напълно. Ето, това, което вчера стана даже с Висшия съдебен съвет, пак повтарям, са последните остатъци губят на този морален кредит. И това правителство също. С какво се занимава то? С какво се занимава също? Да, това е много интересно. С какво се занимава то? Ще правят ли бюджет? Какъв ще бъде този бюджет? Опитва се да ни казват, че ще вкарат този бюджет в рамките на 3%. Защо? Защото искат да ни вкарат в еврозоната. А тук, че се проведе един референдум, че хората гласуваха да има референдум, това въобще не се коментира. Това какво е? Демокрация? Това е израз на желанията на гражданите.
Те самите в тези заповеди признаха. Погледнете какво жестоко признание в тези заповеди. Те не посмяха, никой от тях не посмя да я отрече, че има такива записи. Не. Но те почнаха да ги защитават. Застанаха дори за всяка своя дума. Да, за всяка своя дума. Може ли си представите каква наглост? Това е цинизъм. Това е цинизъм спрямо българския народ. И аз затова казвам, това правителство, начало с академик Денков, няма никакъв морален кредит. Никакъв морален кредит. И те ще направят провокация, за да могат онези, които са против тях, да ги смачкат. Но ние няма да им позволим, няма да се подаваме на провокация. Това е много важно нещо. Да не се подаваме на всякакви фашизоидни провокации. Те това го искат. Самата власт изглежда нестабилна и за това ли е възможно да репресира? Да, за това е възможно, защото тя е нестабилна, защото загубва всякакъв морален кредит в очите на българското общество, защото те си го признаха даже това, че нямат морален кредит. Нали? Кирил Петков го каза това нещо, че ако не беха тия ала-бала, 7%, 10% ще да получат. И това от колко? Те твърдят, че 40 на 100, значи само са гласували. Аз мога да ви уверя, че не са 40 на 100. Вие знаете, че фактически даже тези, които се водят по списък, се оказа, че има около 1 милион мъртви души. Mm-hmm. За какво говорим? За какви избори говорим? За каква демокрация говорим? Това е страшен въпрос. Впрочем, самият Кирил Петков, следващото изречение след тези думи ала-бала с президента са: ние се мислихме за гении, а то се оказа, че държавната машина била зад нас. Машината, той казва, не държавната. Ами, вижте, да, машината, за съжаление, за тях. И ето затова те са готови на провокации да смачкат всеки един опит за протест, даже за мирен протест, да изплашат хората. Също като го наблюдавахме в Украина. Избиха сумата му народ там в профсъюзния дом, почнаха да бият ДЦК хората, да ги пребиват, да ги убиват. И какво стане? Им обществото замълча. То просто се втрещи. Той се отчая, че може нещо да направи. Още повече за това общество, за тези сили там стояха, знаете, колективния запад стоеше. И подобно нещо явно се опитват тук и у нас да направят. Но пак повтарям, българи, бдете! Обичаме ви, разберете го това нещо. Обичаме ви, бдете. Не се подайте на никакви провокации. На никакви провокации не трябва да се подават. А те са пълни с провокации. Ще така ви кажа. Е. Пълни са с провокации. Мога да го ви кажа даже от опита на Движението за мир и суверенитет. Върви, значи, шествието. И млада група, такава, младежи някакви, излизат и почват да викат: слава на Украина, слава на Украина, слава на Украина. Хората дойдоха, ме питат какво да правим. Викам, отивате и им казвате: слава на България, слава на България. Почнаха нашите хора да викат: слава на България, и ти я млъкнах. Може да се представите. Толкова им беше славата на Украина. Трябва са такива организирани, платени, може би, групи. Платени хора, естествено. Тук става дума за платени агитки, които са готови утре, как да ви кажа, да извършват провокации. Но като споменахме гении, днес в сутрешния блок на една от монополните цареучни телевизии беше Кирил Петков и той коментира, че този висш съдебен съвет правилно освободил Гешев. Перифразирам, не е точен цитат, но е с изтекъл мандат и затова не може да избере нов главен прокурор. Е, как така сега? В един случай... Вижте, тълкуват си законите както си искат. Въртят ги по всекъв начин. Вие в техни ръце са средства за масова информация, заблуждават хората. Вие виждате комуникацията с обществото с само няколко телевизии. Ето, вашата телевизия, може би тук някои предавания в Евроком, някои сайтове, някои вестници и така нататък. Но това е много тънък канал за нас няма такъв обществото. Няма такъв за тях е огромен ресурс. Mm-hmm. И те, надявайки се на този ресурс, на тая машина, както те самите я наричат, те фактически превръщат България в една десуверенизирана територия. Разбирате ли какво става? Като че ли обаче вниманието се приковава само около Продължаваме промяната, ГЕРБ и най-вече Борисов не игра ли една мазна борба? Какво наблюдаваме от него в последните седмици и как той се възползва от цялата ситуация? Ами вижте, той гледа да бъде изпран, нали, в кавички казано, т.е. неговите, буквалния смисъл на думата, айде да ни кажем така силната дума, престъпление, нарушение на закона, защото, нали, докато нещо не е доказано от съда, се казва, че не е верно да се говори, да кажем, за престъпление, но ние ги виждаме тези неща. Вижте, ще ви кажа само една такава цифра. Значи тук излезоха данни, забележете, че ние по линия на така наречените европейски фондове за пътища сме получили някъде 523 милиарда. Можете да се представите. Това е половин трилион. Ние тук сигурно трябваше да бъде, дето се казва,
не знам, по мраморни пътища или по не знам там какви пътища. Нещо трябва, такова трябва. Нали, трябваше да има. Тоест навсякъде да има. До последното село трябваше да има. Какво имаме? Ние даже една завършена магистрала и тя не е съвсем завършена, защото знаете, като пътувате по магистрала Тракия и тук на мен се появяват надписи не повече от 90 км, да. Защото има дупки. Преувеличено нали? Да го наричам това. Хлътвания толкова. Хлътвания и така нататък. Тогава за какво говорим? Къде се отидоха тия пари, питам аз? Не са ли в златни килчета? В какво са тези пари? Това са много златни килчета. Много златни килчета. Ако са там. Разбирате ли, за какво става дума? Пак повтарям, само тая цифра, вижте и какво повече да коментираме. Какво повече да коментираме след тази цифра? Тоест тази паралня ще даде ли резултат за Борисов? Вижте, и той може да се окаже, онзи така да се каже, който в един момент става излишен. И те даже го намекнаха. Той момент, според мен, дойде доста отдавна. Да, той отдавна дойде този момент. Много отдавна той почва вече да им тежи. Разбирате? Не знам за тях. Той почва вече да им тежи. Не само на тях. Той тежи на своите ментори на Запад. На германци, на американци. Той тежи със своето нещо. Така че и скоро и него, деца казва, ще го хвърлят. И той ще бъде поредният, който ще бъде изхвърлен. И той това трябва да го знае. Предполагам, че го знае. Но той се старае каквото може с каквито ще ресурси да се защити. И ето го резултат. Ето го резултата, пак повтарям. Абсолютната загуба на морален кредит не само на днешната конфигурация, не само на партията ППДБ, не само на ГЕРБ СДС, не само даже на ДПС, защото ДПС също тук трябва да бъде сложена в този кюб, ако можем така да кажем, но фактически на цялата система. Аз дори бих разширил кръга. Видяхме начина, по който Делян Пеевски беше избран за член на комисията. Да. Ето аз за това говоря. Конституционна реформа, всъщност с отсъствието на Възраждане. Като ги споменах, той и вие имате известен опит с тях. Ако те бяха в зала, нямаше да бъде. Нямаше да стане това нещо. Да, определено нямаше да стане. Вижте, там също трябва да кажам, че може да има някои въпроси. И аз с удоволствие бих, например, поговорил с един Костадинов да го питам по тези неща. Ето един такъв въпрос. Указ 34. С нас не му се говори по тези въпроси. Надявам се поне някой да успее да му ги зададе. Не, аз не мисля, че той ще отговори по тези въпроси, даже да отговаря някъде. Но погледнете указ 34, с който се подготви фактически законовата база за участие на български въоръжени сили в мисии в чужбина. Mm-hmm. Тоест, готви се законовата база, нас да не включат във войната. И погледнете какво става. Кой гласува за? Цялата група на Възраждане. Защо те толкова не разбират за какво става дума ли? Аз се питам. Възможно ли е да не разбират? Не вярвам. Аз смятам, че все пак там се има опитни хора, политици. Аз се питам защо. Нека да дадат отговор пред обществото, пред собствените си избиратели да дадат отговор. Защо? Друг един много важен момент. Странно да гласуваш такива друг текстове, после да говориш за Номир. Вижте сега, ще ви кажа един друг много важен момент, който също е интересен. 21 май правиме този поход, нали, за мир и суверенитет. Значи той също го заяви този на същия ден, на същия час, без даже да се обади, да каже... Като отделно мероприятие? Като отделно мероприятие. Иначе добре дошли са всеки партии, имаше 6 партии, бях там и от Атака, но ние казахме, че това е гражданско национално движение, не бива да го парцелираме по партийни квартири. Нека да няма тук партийни знамена. Ето другите 6 партии, никой не дигна знаме и така нататък. Имаше доста знамена. Няколко поне бях искал. Не, но имаше знамена на Възраждане. На Възраждане. Нищо. Аз пак повтарям. Ние не сме срещу насилието. Даже ни вика, ала да ми вземе знамето, защото аз обявих, че не искаме знамена да има. Ала вика да ми го вземе. Викам, какво аз ще ходя да насилствам там. Даже при условие, че подписахме протокол с полицията, аз лично го подписах, че те казаха, щом не искате знамена, значи обръщайте се към нас, ние ще отидем и ще вземем знамената. Но аз не съм, извинявам се да се надявам на полицията тук, да се правим скандали, изкарани си, така нататък. В крайна сметка ние сме за мир. Ние сме за ненасилие. Няма да правим тези неща, нито съм ходил в полиция да казвам, замете им знамената. Такива неща не са за. Провокация ли беше към хората, които участват? Вижте, най-голямата провокация беше друга ден. Аз от самото начало там го бих, когато започна този митинг, че ние ходиме пред чужди посолства и представителства. Ние, като Движение за мир и суверенитет, искаме нашите институции да отговарят пред българските граждани. Това е нашата борба за суверенитет. Нашите институции, ние от тях търсим отговорност. Чужите посолства и представителства, всеки си има своите интереси. Ние не можем да влияем на тези интереси, но ние можем и трябва да влияем на нашите институции, да поддържат суверенитета на България. Именно това, което ние не наблюдаваме, след като те самите признаха, че даже органите на тези
правораздавателни, така да се каже, органите за сигурността, те, значи, консултират техните ръководители с чуждите посолства. Те самите го признаха. Тоест, това е също страшен удар по суверенитета на България. Одобряват ги. Съжалявам, да, че ви прекъсвам, професоре, но това е много по-лошо като... Не, то даже не беше казано... Одобрение ли беше казано там или нещо такова. Да, даже не консултиране, защото Асен Василев се опита да каже, че те били консултирали. Не, той ясно каза, одобрени са. Одобрение, то е точно така. Той ясно му каза одобрение, той после отрече от думата си някъде там по телевизията го слуша. Но погледнете тук един много интересен момент. Някой от щатите, например, Германия, Франция, одобряват ли, така сега, викат ли нашите посланици да им одобрят или да консултират техните ръководителите на техните служби по сигурността? Те най-вероятно ли координират управителите на техните вериги в България? Но, камо ли на това, служби? Или... Какво да говорим? Това е толкова, как да ви кажа, удар по суверенитета, удар по националната сигурност, удар по България. Тоест, нашия така наречен политически елит в лицето на тази партия, фактически те какво правят? Те десуверенизират България. Те я десуверенизират. Разберете? Те са своето политическо поведение. И те затова загубиха всякакъв морален кредит, даже в лицето на собственици и избиратели, тъй като едно говориха преди изборите, друго правят сега след изборите. Не е ли най-лошото, професор, е, че това се случва най-вероятно от години? Да, това се случва от години, но като че ли, вижте... С което настъпи... не казвам, че е нормално, само това не искам да кажа. Абсолютно не е нормално, но настъпи някакъв равнищане на пренасищане с тези неща, които вече не са търпи тази работа. Но само да завърша с този момент. И фактически там те тръгват фактически да към Раковски. Отделих се една малка група, 200-300 човека, имате прича, беха 15 000 човека там на това нещо. 200-300 човека се отделиха със знамената си. И след това какво става? Същия ден, аз не знам какво е станало там, кой е хвърлил червена боя, така нататък, даже мен ме вика в полицията да давам показания, защо сме хвърли червена боя, защото ни обвиниха телевизиите. Да. BTV и Нова ни обвиниха, че те същия ден дадоха съобщение, че само значи Възраждане тръгнало надясно така от цар Освободител, надясно по Раковски, а на другия ден заявиха, че Движението за мир и суверенитет, ние сме виновниците на тая нещо, за това нещо. И затова мене ме викат в полицията да давам показания. И аз им заявих, няма такова нещо. Нещо повече. Аз писах специално писмо, открито писмо до СЕМ и до ръководителите на тези телевизии да се извинят за тези инсинуации, за тези клевети по отношение на Движението. Получихте ли извинение? Няма извинение, нито право на отговор. Никакъв? Никакъв, абсолютно. И това е СЕМ, които трябва да следят за, нека така да кажем, някаква гражданска справедливост в средства за масова информация. Те са много будни в ранните часове на сутринта, когато трябва да го обяват дори, но... Ето това е, това е пълно разочарование. Събрали се 15 000 човек и те ги обвиняват в насилствени действия. Те ме питат полиция, а кой там е хвърлил? Викам, не знам, това е ваша работа. Аз не съм бил там, не мога да кажа кой е хвърлил, що е хвърлил. Знам само едно, ние не бяхме там. И вие не можете да обвинявате това движение за мир и суверенитет. Целият народ видя кой е хвърля, само полицията не знае. Само полицията не знае. Но, вижте, това също е страшно. Ето това е фактически тия провокации, които са възможни. Разбирате, когато се срещнат, така да се каже, едни такива с другите, дето искат Майдан, ето ви е провокацията, ето ви го сблъсъка, ето ви памъчето на гражданската война. А тук вече виждаме обаче и две обособени групи. А, да. Ето за това става дума. За това става дума. Разбирате, това са опасни неща. Това са изключително опасни неща. Ние вървим вече по тънък лед. И аз това предполагам, че ще се засили особено сега. Някъде юли месец, когато от нас ще поискат какво? Ще ни поискат да пращаме войски там. Те самито вече го заявяват. И забележете, Размусен заявява, че значи НАТО няма да се намесва. Те още при два месеца, между другото, Foreign Affairs, знаете, едно списание създадено от Хенри Кисинджер, който буквално сега на 28 май навърши 100 години, беше казал, че НАТО не бива да се намесва, ще трябва да създадем коалиция на желаещите. И ето Размусен именно това казва, че да, НАТО сигурно не трябва да се намесва, ще създаде коалиция на желаещите. Тези страни, като са членове на НАТО... Не, те там, значи, ще си има някакво заявление по този повод, като коалиция на желаещите. А ние не искаме помощ от НАТО, ние сме желаещи да ходим на война. Да. Горе-долу такова ще бъде. Ема лудосно, но те вече открито го говорят, разбирате, подготвят ни. Подготвят ни за това нещо. И кой ще влезе в коалицията на желаещите? Значи, при балтийските страни, Полша, Финландия даже готва, така наречените младодемократи, както ги наричат, значи нашите страни, и забележете, Румъния и България. И аз се питам,
българския народ вижда ли това нещо? Иска ли той нашите синове, нашите брати, нашите бащи, нашите деца утре да ги гледаме как се връщат ковчежите с българското знаме? Питам тия неща. И аз затова призовавам. Сега на 18 май от 17 часа ще има пак шествие, поход за мир и митинг. Пак ви призовавам 17 часа, 18 май неделя, при пилоните. Пак почваме поредният поход за мир и суверенитет. Споменах. Призовавам всички българи, които не искат да ставаме жертва. Защото забележете какво става сега. България тук е пълна с войски. Сигурно знаете, има британци, американци, италианци, така нататък, с оръжие. Фактически създават се различни съоръжения. Ами утре, ако ние пратим войски, това е вече открита война на практика. Ние обявяваме война на Русия, на Руската федерация. Тук няма да говоря за това, бих казал... Ние май, не се усещаме колко навътре сме влезнали според международното право, дори изпращането на боеприпаси и участие. Да, това е участие вече. Ние вече участваме. Ние вече участваме. И аз се питам, ако утре тук ударат по нас, има ли е морално право да сме против това нещо? След като ние самите се набутваме там. И нашият народ трябва да излезе и да спре тези партии на войната. Да спре тези войнолюбци. Ако искат да отиват, да стават доброволци, е там всички тия, дето гласуват за тия неща, там има млади мъже, па да се фанат по един автомат и да ходят там доброволец, като те тръгнат. Защо ще плащат другите? Защо ще плащат децата на народа? Там. Остават по-малко от 5-6 минути до края на нашия разговор, а той е в много важна част. Споменахме бюджета, разбрахме, че ще бъдат замразени социалните плащания, не говоря само за пенсиите. Обаче, те заявиха, че пак ще има увеличение на пенсиите, обещават такива увеличения. Ще видим какво ще има и как ще има. Да, само че поредица мерки, които касаят също хората и живота им, те ще бъдат замразени. Не, те по принцип, те инфлацията отдавна, даже това увеличение, те отделно го изяла. Инфлацията отдавна го изяла. Така е, така е. Но очаквате ли да отидат пари в посока на въоръжение? Ами вижте, самият факт, че тук, значи, от нас се взима въоръжение. Аз мисля, че никой не го плаща това въоръжение. Ние просто ще го предаваме, е така. Даром ще го предаваме. Ами, не знам, да, така е. Никой не ни говори тези неща. Вие разбирате ли? Те искат да ни изненадат. Те искат да ни изненадат. И вероятно, пак повтарям, тъй като тази изненада ще бъде много голям шок, обществото може да реагира, те могат да се опитат с някаква провокация да го утихомирят. Ето това е този пълзящ фашизъм, за който аз говоря. Така, не стигаме ли до американските бази, за които сме говорили неведнъж? О, естествено, тези бази, това е много сериозен проблем за България, тъй като те са точки, всички трябва да знаят, те са точки, по които в случай на продължаваща ескалация може да бъде нанесен удар. Може да бъде нанесен удар. А това са точки на българска територия. Да, мишени са и ние много пъти това са мишени, ние сме говорили по тези неща. Само че ако се окаже, че тези бази не целят толкова да сдържат или нападат Русия, а всъщност да сдържат нас като общество, защото чертаем... Това съвсем не е изключено. Аз затова казвам. В тях е силата и утре при една провокация даже могат тези войски от базите да се намесат тук и да смачкат някаква съпротива. И затова, както на времето, знаете, Махатма Ганди се бори срещу британския колониализъм на базата на така нареченото сатяграха, т.е. движение за ненасилие. Да. Ние не употребяваме насилие. Ние сме толерантни. Ние не употребяваме насилие. Но ние ще се борим за нашия суверенитет. Ние ще намерим нашите мирни средства за борба. И първото мирно средство, това беше несъмнено нашият създаването фактически тук на референдум, с тези гласове, които събираме за референдум. И другото са тези шествия и даже, може би, някаква, така да се каже, ненасилствени такива мирни, примерно, отказ от еди какво си, отказ от еди какво си, отказ от еди какво си. Ето такива мирни форми на борба. Защото за нас е правото, за нас е морала, а за тях е, фактически, пак повтарям, липсата на всякакъв морален кредит. Тези хора загубиха всякакъв морален кредит, даже и в очите на собствените си
избиратели, на собственици поддръжници. Аз ви попитах дали очаквате репресии от тази власт, но след като тя си разчиства сметките все повече и си отстранява неудобните фактори, очаквате ли да се развихри? Вижте, аз смятам, че те ще почнат първо с тихи репресии, т.е. сега ще гонят хора, които са им неудобни. Те не си го крият даже. Вие виждате в тия записи, те даже не го крият. Те и сега почват да го говорят. Следващата стъпка ще бъде, тъй като естествено с макар и тихи репресии, фактически ще има макар и някаква съпротива. И тая съпротива фактически ще нараства, макар и, пак повтарям, не насилствена съпротива, значи ще има ескалация на репресиите. И те тук, фактически тая ескалация на репресиите може да се стигне даже до действително физически репресии, насилствени репресии, физически. Ето тук, за да оправдаят тези насилствени репресии, те абсолютно могат да тръгнат на провокация. Това нещо се е наблюдавало в историята на човечеството много, много пъти. Провокацията може ли да се превърне в оправдание за забрана оправдание на свободата на словото? Свобода на словото, свобода на сдружаването, на всякакви граждански протести, митинги, табилите, ненасилствени, били мирни, така нататък. Това ще бъде кончето, така да се каже, на което те ще залагат. Знаем, че при определен вид положения, ние го видяхме по време на COVID, са забранени събирания, демонстрации. Вижте, не искам да бъда лош прогнозист. Не искам да бъда лош прогнозист. Но ние трябва, дето се казва, да алармирам обществото за тази опасност. И то не трябва да се подава на тези провокации. И да каже не на това аморално правителство. Повтарям, аморално правителство. И на тази аморална система. Защото правителството е само върха на айсберга. Самата система стана аморална. Ние действително трябва да въведем истинско народовластие. Благодаря ви. Благодаря ви, професоре. Също. Надявам се да се слушат и във вашия глас властниците и да не се превръщат в всевластници. Благодаря ви. Благодаря за този разговор и за отговорите, които ни дадохте. Уважаеми зрители, наживо видяхте разговора ни с професор Нако Стефанов, с който говорихме за актуалната политическа обстановка, но всъщност за обстановката, която касае нашия живот. Ние сега ще направим много кратко прекъсване. Вие останете с нас, защото само след минута ще бъдем отново в студиото.